Здравейте хора, днеска ще играем на Roblox, ако се чувам двойно, няма е проблем. Всъщност, ще направя така. Добре, вече не се чувам двойно. Чакаме Хрис да дойде, ако може днеска. Да, просто сега чакаме. И чакаме. И продължаваме да чакаме. И все още чакаме. Идваш ли? Ето, готово. Оба, аз не съм изключил микрофона. Свойства. Не знам всъщност как направих го. Май да. Изключих го. Аз сега май се чувам само от другия микрофон. Да, да, точно така. Да, от слушалките съм. Така. Хора, слушайте сега. Имам много добър план. Чакаме Хрис. Чакай малко. Мисля, че така се чувам перфектно. This is Хрис. Здравейте хора! Днес ще играем на някаква решение го просто влизаме. Хайде. Махнете се! Хайде бе, Хрис. Така. О, мага. Чакай. Ето хора. Така от това ми е гейминг сетъпа. Може да го видите. Тук ми е зеления екран. Room Tour. Моля? Не, я повтори, че нещо не чух. Узи! Значи хора, ако искате да купя това Узи, дайте ми... Млъкни малко бе, ларма тъпа. Изключи са. Ще те прибия. Мъкни. Така. След като тази тъпа ларма мъкна, защо щях да я обеся, да я хвърля през терасата, през прозореца. Много мера се аларми. Така. Да продължаваме. О, вау! Просто минаваме... О, мага, Тошко! Главата на Тошко! Хрис, главата на Тошко, къде си? Ела, Хрис. Ела. Ела, бе. Къде отиде, бе? Да. Сега нека да си вършим работата. О май гаш, this is this. Много вкусен чипс. Ай, по-бързо. Чакай, бе. Дай... Може да излизаме от нашата... О, това не е хубава игра. Може да излизаме от нашия апартамент. Ела, Хрис. Може ли по-бързо да влезем, че не ми харесва? Да, бе, брат, бахте, че мръсната стая. Ние какво сме правили в тази стая? Кажи честно. Тук има траж да милион. По-хубаво е викаш в апартамента. Нищо, че след малко няма да е по-хубаво, повярвай ми. Чай, телефона е трябваше, не може ли да го хвърна? Чай, на iPhone ли?
Май на iPhone. Еми той защо не ни дава да го изхвърлим? На iPhone е телефона, защо не ни дава да го изхвърлим? Това е много голям буклук. Запомнете от мене. Ако си купувате телефон, не да не бъде първия ви телефон iPhone. Първо се научете да си пазите вещите перфектно. След това си купувайте тъп iPhone. От мен да знаете. Точно ти не го пазвай. Защо? Изчистихме. Защо да не го казвам аз? Аз никога не съм си губил нещата. Всяко. А! Golden Play бутон! Намери Golden Play бутон! Golden Play бутон! Къде е гей бутон? Някакви Golden Play бутони намирам, брат. Плас не съм. Окей. О, не. 69 робък за шампуан, бял шампуан. Плей бутон. Златни плей бутони. Банан! Искам банан. 29 робък за банан. Хора, 10 лайка и купувам банан. Грин скрин. Бързо, да оборудваме сетъпа. Здравейте хора, сега гледате как си подготвям за гейминг видео. 24 часа. На 50 абоната ще правя 24 часа, ако не знаете. Turn on. Така. Как се чува, брат? Wow! This is this. Ехо, бото! Чувам ли се на микрофона? Хора, чувате ли ме на микрофона? Сега съм до микрофона. Ви трябва да ме чувате. Live. Together. Пуснали сме лайв. Хора, бързо да идвайте на лайфа. Да го гледате. Да. Може да се абонирате и за нашите канали, моите Тихомир Тотев, неговия Винки WTD. Да. Истинските. Да. Та хора, сега ще ви кажа за първи път във видеото. Може да се абонирате, 50 абоната гоним. Що па да не? Безплатно е. Разбирате? Отнема ви само една секунда. Цъкате едно бутонче и бам, магия! Вау! Маджик! 50 абоната гоним. Айде сега не се излагайте. Плей бутон! Не. Не. Христо, не да отваряш кутията. Моля са. Не е добра идея. Чакай. Давай, отваря. На микрофона съм! Аз чувам да си търся плейт бутоните, че си отваряй там кутията. Окей. Христо, направи унбоксинг, давай. Анбоксинг на кутия, която не искам да се отваря. Миченци! Не. Вудо кук. Не. Кукличка! Вудо кукла, не кукличка. Вудо кукла. Окей, айде. Unbox the page. Кукла обаче вземаше да метна през прозорец. Та Вудо кукла по-добре от сега да я метяме. Хрис, какво ти казах? Защо? Какво правиш? Така. Перфекто. Давай, Хрис. Смятам да седя тук. Аз съм готов. Направи ми място, Не. Дай да се кача тук, горе. Давай, качи се, да. Да бъдна играта. Inside? Да. Ей, сега. Вудо кукла, ей. Ще те обеся, ей, Вудо кукла. Идвай. Да, сега ще дойда. Тошко, къде? Чакай малко. Това е нашия фен. Хора, искам само да ви кажа, че буквално заради звука си метнах слушалките. Значи, само чувам и само съм като я бягайте бе, слушалки. Направих и рум тур на стат.
Let's... А? Broom. А, брат ми рума, бе. Get the broom from the kitchen and clean the bed. О, извинявайте, беше много хубаво оригинално. Ние сме големи прости, ма. Клейни. Клейн. Както вика Бобо, Клейнгъро. Клингъро. Така, скривам се пак тука. Ако ми скочи още едно такова нещо, най-много да си метна слушалките през терасата. Брат, буквално заради звука се стреснах много. Let's get back to... Return to your room and continue the streaming. Нищо нямаше да, ама... Continue streaming. Добре. What is that? This is... чакай. Защо ги е страх? Защо ги е страх? Хрис, мен ме е страх, ай чао. Чуваме се. Ето е, вижте, Оп Студио. Тук си записвам. Чакай малко да проверя микрофона. Ало, чувам ли са? Я да видим. Я чакай пак да пробвам тука. Ало, 1, 2, 3. Да, работи всичко микрофона, виждам тука. Честата е перфектна. Добре. Чуваме се, хора, да сте живи и здрави и да дойдете друг път пак. This is creepy. Кое е creepy, бе, брат ми? Кое е creepy? No, that the streaming is over. The streaming. Nick Higgs. Upload the stream. Чичо. Oh no, това не е добра идея. It's done uploading. Alright, it's done uploading. Turn off the computer. Окей. Така, втора нощ. Здравейте, хора, днеска правим... Пак си метнах слушалките. Мъкни, бе, аларма! Мъкни! Мъкни от все сърце! Така, хора, нека да продължаваме. След като си метнах слушалките заради шибаната аларма! Нека да продължаваме. Аз съм съвсем спокоен. Чакай малко, някой ми звъни. Ало? Добре. Извинявайте, хора, трябваше да направя нещо. Сега съм тук. Може да се наслаждавате пак на гласът ми. Дали се наслаждавате е друг въпрос. Но, нека да продължаваме с... Хриса почва да стрима без мене, аз ще се включа след малко. Здравейте, хора, днес ако присъствате на стрима, искам само да ви кажа да се абонирате за нашия канал, защото имаме 15 дни пълен на ходи. Знаете, хора, скоро може да умрем, така че по-добре сега се абонирайте. Така, Хрис, давай, че си първи. Давай, Хрис, че си смеля. Знаеш кой би си майката. Къде си е, смешка? Ела тука, бе. Ела тука, къде си е? Смешен. Ей, сега ще ти смачкам малкото личице. Къде си е? Аре, покажи са, бе. Inside to front door. Така, хора, добре съм. Нека да продължаваме.
Да, нека да продължаваме. Той фен не е крип. Махни бе телефон дост! Someone's calling. Bam bam para bam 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 para bam pa pam pa pam pa pam pa pam. Hello, how are you doing? It was You didn't call yet. Имаме чипс, той ни го яде нас къде яде, моля се, бато! Why are you calling me now? I'm streaming. Oh, sorry. I just wanted to know if are you okay? Yes, I'm fine. No more, please. Please. Да. Хора, в момента буквално не се опитвам да чета. Така че, ако не ви хареса моя английски, да, може да ми пишете, защото в момента не се опитвам да го чета както трябва. Благодаря за разбирателството. Да. Hey chat, sorry. From this again. It's C. Like the video. Не. Абе, брат, оня фен Саши не изяде, бе! Оня фен Саши не изяде! Какъв фен? Той иска да изяде обеси да нас сготви. Баси тъпя фен. Защо че имам допълнителни стъпки? Before my back да бягаме. Трябва да бягаме. Restart the power in the basement. Трябва да слизаме надолу. Трябва да слизаме надолу, Хрис. Така. Здравейте хора, 24 часа не убива наш фен. Здравейте. Благодаря, че гледахте този стрим, това видео, това всичко. Ако не оцелеем, изпратете полиция да убие тъпия фен, поне ако знаем, че ние сме умрали, той да умре. Да му го върне. Така хора, нека да тръгваме. Тутуру, съвсем нормален ден. Абсолютно, я така мисля. То не е страшно. Да, 5 часа. Само един нож. Нищо му няма. Не, аз ще стоя тук долу. Ей, тук се скрием зад кутиите и не ми пука. Golden play бутон. Hey, that's pretty good. Трябва още един play бутон, ей. Трябва ми един play бутон. Не е тук. Дай да учиним при нашия фен да опитаме дали има play бутон на заем. Ами няма. О, не. Чи влизай в стата, аз няма да влизам. Първи си чи. Не благодаря. 3 за 1. I'm watching. Хареса, аз тук ти казвам, та вудокукла и този фен не са нищо обичайно, съвсем нормални неща са, да. Какво? Гол, какво? Go check is out. Добре, бягаме. Аре, чао. Хрис, казаха да си тръгваме. Да бе, дай. Сега ще учера там и аз си гледай работата. Няма да продължим, нали знаеш? Хора, слушайте са. Ако са стресна и скрещя, напишете едно риб в чата. Ако се стресна
искаща, напишете едно риба в чата и да сме живи и здрави. Ого. Не, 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 не. Не. Това ти буду ли си, бе? Вики, ти къде си? Не, тайно. Стреса играта! Ами, шо си черен? Чи си черен! Така хора, ако искаща, поне ще има какво да се смеете, напишете рип, моля ви се от все сърце. Така. Сто крипи. Хрис, гледай са, аз предсказвам бъдещето. Сега се върнем и нещо ще стане. Хрис, преди да ти кажах, нали ти казах, искам да ти кажа нещо, нали ти казах? Как да излезем? Хрис, аз се скрих! Се скрил, бе. Айде, през Windows се трябва да го. Айде! Хрис, аз казах ли ти ще предсказвам бъдещето? То остана да не се случи това. Аха, той е адски баван, бе! Слушно. Ма както е баван и сега ще се телепортира. Това е възможно. Хей! Добре, буквата. Какво? Ама тук е много се скрим там трябва. Да, няма да успеем Хрис на време да се скрием. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. Тъм, та-тъм, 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 та-тъм. Какво стана, Хрис? Тук те хваща в тия ключове, трябва да бягаш. Как? И как да бягам? Искаш ли да се пробваме още веднъж, обаче в следващото видео? Ама Хрис, той мен не ме е хванал. Как така не те е хванал? Да, то това беше играта. Не, целта, това е гадния ендинг, има и хубав, но трябва да избягаш. Нали пишеше дали да се скрием или да избягаме? Да. Ако искате в следващото видео да направим да избягаме, или пък искаш ли това видео да се пробваме? Каква е тази игра? Тошко! Той не може да ме хвана, аз си тръгнах. Не, аз чем. Така хора, сега ще отидем пак в играта, за да може да отидем на хубавия край. Така че... Хора, не дейте да се пашете. Няма да е само това. Знам, че много се... Вече няма за какво се плашим, защото знаем играта, смисъл. Да, хора, знам, че беше много страшно през цялото време. И при мен е Аз Хора, не знаете. Значи, просто реално не беше страшно. Даже беше много смешно и забавно. Аз постоянно се смях. Не съм си хвърлял слушалките. Никога не си хвърлях. Даже един път не си хвърлях слушалките. Не. Ще ми се да беше така.
ASMR. Така. Нека започваме. Тук знаем вече нещата. Нигър едно. Негър едно. Така, мъкни. Така. I'm hungry. I'm hungry, brother. I'm hungry. I'm hungry. My hunger beer is lol. Нам. Много вкусно, батка. Ням. Не знаете как. Значи, хора, ако някой от вас не яде невредни неща, направо го признавам. Значи, ако нито един човек от вас не е ял никога и не яде, и няма да яде вредни неща, или не, направо, не, за да е по-възможно, ако един човек от всичките хора, които гледат това видео и не сте яли, някой от вас, не сте яли нищо вредно и няма да ядете вредно, ви признавам. В смисъл, чипс и така нататък се борят. Какво се броят? За вредни неща. То е ясно. Ако не знаят. Така че, ако има такъв човек, го признавам. Значи, директно да ми пише в чата, сърчице, мърчица, ще се абонирам направо, да. Да, купичките са траш. Не бе, чай, сега трябваше да снимаме. Окей. Да. Коша не беше ли отвънка, там... Абе, там бе. Не. Да. В блока. Да. Добре, аз чакам, че да ги изхвърлиш и да почвам да правя сетъпа. Не ми дава да го сложа. Ето. Не, че го сложи green screen, аз ще включа компютъра. Добре. Така. Аз сега ще почна стрим. I'm a fake, you're all teary, also I got it. Чакай. Аз ще събера Golden Play бутоните през това време. Те къде са тия голден? Аз ще ги събера, не бой се, аз ги знам всичките. Ма искам да видя един голден плей бутон. Така, Golden Play бутон. Ето го подаръка, да. Ама чакай, аз чувам за плей бутоните просто. Така, Golden Play бутон. Така, айде, може да се връщаме. Чай да сетя къде имаше друг да е плей бутон такъв. Да, здрасти пакетче, че си много хубав пакетче, няма в кукла, която не сипа живота. Golden Play бутон. Да, сетих се къде има. Чакай, не първо да видя. Тук съм ги взел. Да. Така. Ето тук имаше. Това е 5 от 7. Тук взех. Добре. Имаше Golden Play бутон. Не, още не може да вземем всичките. Добре. Все още не може да ги вземем всичките. Да. Омага. Не бе. Ето го Golden Play бутона, да. Сега ни остава последния, където е при нашия Милфен. Сега какво трябваше да направим? След това... Не да продължаваме с ним. Да. И след това ще да ни звънни майка ни. Не, на втората. Да, чакай, сега излизаме там. Сега излизаме на терасата. Аре, пич, показвай се, смешен. Излез, бе, покажи се, бе, смишка.
Ние сме тука. А. За малко да се стресна. Така, за малко да не се стресна. Нищо. Да, бе. Не, бе, чакай. Не, бе, където ако беше. Да, сетих се. Да, сетих се. Матличка, батко, гими матличка. Матличка, хубава женичка. Give me mopis. Дай ми тос мопс. Моп. Аз ще почеся първи. Ти ма затворни. Дърт. Хрис, че буквално го цъкаш по няколко пъти и не можеш да го цъкнеш. Аз го изчистих, хайде. Не е честно. Мусаката. Let's get back to streaming. Спира на стрима, корайчо. Дай ми да си спра стрима. Пец. Нямам пец. Нямам животно. Домашен любимец. Ще стане? Не. HD камера. Добре, ето, континуо стримваме, ето, айде, на ти. This is creepy, scary, what's that? A door. Обрата, бе, ще не спа, докато чакам той да стане, бе. Alright, chat. I think I didn't get angry. Sleep. And no dog fruit. So I end stream. See you guys. Bye. Добре. Аре, бай. Нека да лягаме вече днеска. Айде, бай. Бъба. Трябваше тук да го аплодваме го. Както всеки нормален човек би го направил. Дали? Това е друг въпрос, дали би го направил. Чакай малко, трябва да се приближа малко микрофона. Ето така, мисля, че се чувам перфектно, ако не се лъжа. Да, мисля, че така е добре, да. Хора, докато чакам тук да легнем да спим, т.е. докато чакам Хрис да направи всичко, ще пия малко сок така, айде хора, на здраве. Аларма! Да ти пип! Сестрата! Не знам дали видях, че нямаше 3 пакета чипс. Може би защото изядохме единия! Вау! Не, в началото преди ти да дойдеш, имаше само 3 чипса. Аз през това време отивам да чакам долу на изгасяването. Аз ако можех да направя стрим, сега ще да направя стрим в това. Харис, имам лоша новина. Каква е тя? През цялото време не съм снимал. Браво. Не беше глас. Остане да си.
Ами, знае ли човек? Може да не се, може и да се, може всичко да е вариант. Ментегок е вариант. Ти ли си тук? Добро утро, аз ти казах, че съм тука. Knock knock. Who is there? Как? Knock knock. Who is there ли? Да. Knock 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 knock. IT Babylon. Investigate the door. From the door. Going hold the backgrounds. Boom, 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 boom. Tam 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 tam. Та-там, та-там, та-та-там. Христо, трябва сега да учим стаята ти. За стаята си. Еми, добре, аз ще ходя. Там, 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 там. Та-та-там, там, там. Ао, мамо, по-бързо, айде, говори по-бързо, по-бързо! Аре, чао, мамо, че тук си говори. Да говори си сама, аз чувам долу да чакам да се такова, да изгасят тока. И... Хрис! Аз ще отида горе да гледам дали такова, дали, нали, когато се върнахме, Вудо куклата пишеше I'm watching. Да. Сега ще стоя тук в стаята, за да видя дали този човек ще дойде да го напише или то само ще се телепортира някакси. Не, то се телепортира толкова беше направено. Знам ли? Може да са решили да го направят по-истински, не толкова фейк. Мамо? Мамо? Ще не ми затвори вратата? Добре. Викам се, че нещо става. Телепортира са ножа при мене. Какъв нож се е телепортирал при тебе? Ми ножа на този бокс. Дето оня му го забива, нали? Аха. The power went out. Oh no. The power box is in the basement. Basement. Да, брат, не знам. Аз си мислех, че е в стаята ни. И аз също. Ами за сега нищо не се е телепортирало. Те са се телепортират, няма го първо. А! Това много тъпо е. Брат! Пак ти тъпото нещо! Хо-хо. Добре, явно човека отива просто и остава твато. Да, гледал си, че. Как гледаше? Докато бях в стаята и се телепортирах, така ли гледаше? Твоята кожа. Бах ти тъпата игра. Ще е репорт на тая игра. Ръчички спят. Ръчички са бъгнати в стената. Какви ръчички, бе? Ги през прозореца. Going side, going, mama, papa, стати, как е ти, хайде по-бързо, ето го последния плей бутон. Хайде да излизам. Ми да. Чакай, тук дето предсказах бъдещето, нека да гледаме човека как идва. Тъм, тадам, тъм, тадам, тадададам, тъм, тадам, тъм, тадам, тадададам, тъм, тадам, тъм, тадам, тадададам, Аре, днес ще стане. тъм, тадам, Как има? тъм, тадам. Да, гледай човека кога ще дойде, я. Дойде ли? Не. Може би трябва и двамата да дойдем тука. Аз си казах. Ко става? Брат ми Тошко, брат ми Африканеца, брат ми някакъв си тям. Аз тръгвам
А, какво? Как? Какво? Как си тръгна? Хрис! Пама, ще ме убия! О, я бягай. Какво става, брат ми? Брат ми ножа, брат ми африканец, а брат ми някакъв си там, аре бягай мангал. Да, брат, аз съм без... При мене нямам тяло, само ръце. При мен е така обаче. Добре, чо. Аре, моето братче, чуваме се. Аре, братчето ми. Хрис, тук дали ще ме хване? Хрис, тук дали ще ме хване? Не, дей пробвай, че ще те. Няма да пробвам. Ама, все пак, някой път ще пробвам. Пробвам. Ще пробвам. Така, тук вече знаем, не се крием. Да, тръгваме си. Тъм тъм тарадам тъм тъм тарадам татам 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 татататам тъм тъм тарадам тъм тъм тататам татам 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 тататам. Тук ти казваш да избягаме. Как? Escape. Еми. Благодаря, хора, че гледахте, изтърпяхте ма, слушахте този хубав английски. Hello, this is video is this is this. Nice. Да. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, лайкнете, не ви отнема нищо, гоним 50 абоната. Ще съм много щастлив, ако го стигнем. Ще снимам на живо. Бъдете живи и здрави, пазете се. Сега, така, искам да ви кажа само за накрая. Има някакви тук неща, всички майки почват да са паникосват, като сте болни. Моля ви се, пазете се, защото ако сте като мене, ще слушате 5 часа. Аз нали ти казах това, аз нали ти казах онова.